Здравейте! Вие гледате Открито. Сега, след поредния протест на екозащитници за това, че се нарушават законовите норми и че се излива бетон върху природата по Черноморското ни крайбрежие, това са скандалите с дюните в Несебър и Иракли, възниква въпросът. Само с пореден протест ли ще научаваме как действа системата да се строи в рамките на закона и да се опазва околната среда? Само така ли ще се въдворява справедливост? Протест, проверка, разговор на маса, забрана и реакция. Не доказва ли това, че системата за баланс между инвестиционните намерения и съхраняването на природата не действа? И не означава ли това, че няма все още преграда срещу хиперзастрояването по Черноморието? Искаме природа, не искаме бетон! Искаме природа, не искаме бетон! Скандалът Дюнигейт в Несебър показа защо се е стигнало до презастрояване по Черноморието. А именно, общините не се съобразяват с така наречения ТУП. Това е териториално-устройствен план. Тези териториално-устройствени планове са приети много отдавна, още през 1997 година, когато е нямало защитени територии, нямало е Натура 2000, нито природни паркове по закон. Тези тупове би трябвало да заместват така наречения ООП, общ устройствен план. И в това е проблемът. Години наред все още в нито една морска община няма влязъл в сила общ устройствен план. Защо? Защото, както заявиха от Министерството на околната среда и водите, общините са си направили общи устройствени планове, които преливат от бетон. И няма как да бъдат приети такива планове, ако са в разрез с законите за почви, въздух, птици и природни паркове. И тази процедура по приемането на общи устройствени планове се точи вече с години. Те са връщани на общините за преработка или сега са в съда за обжалване. Сега вече разбираме, след поредицата от скандали по Черноморието, че апетитите за презастрояване там нямат интерес да влязат в сила общите устройствени планове. И явно те са направили всичко възможно, за да не се сложи преграда срещу хиперзастрояването по Черноморието. И за сега успяват, те са си създали своя система. Създали са си свой член в Закона за устройство на територията, който излива всъщност бетона. И прилагат този член бързо, точно и вдъхновено. И бетонът залива природата. Порочна система. Тя наистина действа. Но до следващия протест на екозащитници и възмутени граждани. Въпросът е, ще поиска ли държавата тя да задава правилата, а не да върви след белята, както сега. Не трябва да се забранява строителството по Черноморието. Трябва да има действащ общ устройствен план, преминал екологична оценка и който поставя изискванията. Къде, колко и как да се строи по Черноморието. Зоните не трябва да се забраняват, трябва да се управляват. Така е в белите държави. А у нас се люшкаме от едната крайност до другата. От пълната забрана до тонове бетон край морето. До кога? Всички тези скандали по морето и протестите на хората нямаше да се случат, ако миналата година едно предложение на Министерството на регионалното развитие и благоустройството за промяна в Закона за устройство на територията не беше потъпкано дружно от всички депутати в Парламентарната комисия по регионално развитие. Една законова промяна, толкова важна и приета от Министерски съвет и внесена от правителството в парламента, беше отхвърлена от въпросната комисия между първо и второ четене. Защо?
защото щеше да сложи край на всички подобни случки, щеше да спре хиперзастрояването по Черноморието. Сега тук, в това Министерство на регионалното развитие и благоустройството, ще търсим отговорите на всички въпроси, които възникват по темата. Кой ще затвори вратичките в законите, за да спре изливането на бетон върху природата по Черноморието? Кой ще накара агенцията по кадастър да изпълни задълженията си по закон и да не говорят всички длъжностни лица в един глас? Ние не знаем къде са дюните по морето. Какво се случи всъщност в скандала Дюнигейт? Ето какво. Общината в Несебър не се съобразява с териториално-устройствения план, така наречения ТУП, защото позволява собственикът да превърне един лесопарк в имот за застрояване. По-странното е, че и агенцията по горите го позволява. Изключва от горския фонд един имот, който и според техните документи, това е лесоустройствения план, също е лесопарк. Господин Христов, помолих ви да донесете лесоустройствения план на тази зона на дюните около Несебър, за да ми кажете въпросният скандален имот от 30-ната декара попада ли в зоната на лесопарк? Да, попада в зоната на лесопарк, но не попада в категорията природна забележителност дюни. Като е в лесопарка, защо тогава екипите на агенцията по горите преди години са го изключили? Нито в закона за горите и тогава действащия, и сега действащия, както и в други нормативни документи, включително и в заповеди, с които са... Те не са заповеди, постановления, решения за обявяване на лесопарковите, няма никъде забрана да не се извършва строителство, т.е. да не се променя предназначението. Тогава има противоречие. Лесопарка се прави като зона за отдих, като място човек да се разхожда сред природата. Защо да се излива бетон в лесопарк? Не е логично. При положение, че няма някакви забрани в статута на тези лесопаркове, в тях има и хижи, почивни домове, това са рекреационни гори. Защо е изключен от горския фонд един такъв имот от служителите на агенцията на горите? Защо са го изключили, след като са видяли, че тук пише пясъци и топола, пясъци и акация? Още повече, че тополите и акациите вие сте ги засаждали, агенцията по горите. Да. Значи знаете, че там има дюни? Не. Значи ни на место по тези преписки от Централното ведомство не можем да ходим. Те варят... Стотици хиляди преписки са и в никакъв случай не можем да ходим на място. Затова си има компетентни органи, МОСВ, регионални. Тогава какъв смисъл си има тук да пише пясъци? Просто като вид територия по номенклатурата, която имаме при инвентаризацията при устройство на горите, има като термин пясъци. Горските специалисти твърдят, че не знаели, че там има дюни. Въпреки, че в таксационната характеристика на горските пише пясъци и дървета. Щом пише пясък, не е трябвало да изключват този имот от горския фонд. Ако агенцията по кадастър беше изпълнила задълженията си по закона за Черноморското крайбрежие и ако беше направила специализирана кадастрална карта на дюните, скандалът Дюнигейт нямаше да се случи. Законът за Черноморското крайбрежие е в сила от 2008 година и в него пише срок. В 6-месечен срок агенцията по кадастър да направи карта на дюните. Няма такава и до днес. Една държавна институция нарушава закона, който изпълнява. И няма последици от това. Последствията са скандали, протести и оправдания, че, вижте, никой не знаел къде има дюни. Ето какво обясни пред нас директорът на агенцията по кадастър Александър Лазаров. Господин Лазаров, защо агенцията по кадастър не изпълни задължението си по закона за Черноморското крайбрежие и да направи геодезични измервания на дюните и да ги нанесе върху кадастралната карта, специализираната кадастрална карта? Говоря за границите на дюните. Въпросът, който ми задавате, е доста широк. В
една немалка част агенцията изпълнила всичките си задължения по отношение на отразяване на обектите на кадастъра. От цялото Черноморско крайбрежие може би има две общини, за които няма кадастрална карта. 2012 година с това техническо задание всъщност възложихме и заснемане на плажовете, което също е елемент от задълженията на агенцията по създаване на специализирани кадастрални карти. Това, което ми казвате, всъщност е с друга цел. Това е във връзка с концесиите, отдадени на плажовете. И аз като виждам техническото задание, тук никъде няма дюни. Тук се пише плажове, защото ще гледате дали концесионерите си плащат точно пари за площа, отдадена на концесия, нали? Всъщност никога агенцията няма специално задача да заснема само дюни. Да, знам, че няма дюни, но... Черноморското крайбрежие. Да, ето го, член 6. Член 6, тук са изброени всички неща, които трябва да заснемате. Пясъчни дюни, крайбрежни езера, лагуни, лимани, влажни зони, островите и така нататък. Защо това не сте го направили? За момента не сме направили всичко от това, което е изброено в член 6. Да, но за дюните. Тук сме за дюните. Скандалът в Несебър е за дюните. Защо няма на специализирана кадастрална карта границите на дюните, което си е ваше задължение? Този закон е в сила от 2008 година. Стана след скандала в Шабла за едни други дюни. Законодателят направи промени. Ето тук за един час съм изчела този малък закон, наредбата към него, и се казва ясно какви задължения имате. Даже ви се описва, че то е дюна и видовете дюни. Геодезистите, изобщо агенцията по кадастър, няма възможността и не е органа, който би могъл да каже едно пясъчно образование дали е дюна или не. Ето тук ви го е описано. Даже са ви казали в наредбата как да изглежда, как да означавате дюната. Ето, дюната, така да я означите на тази карта. Геодезистите трябва да погледнат, да видят, да прочетат и да го направят. Аз мисля, че трябва да разделиме дюните на два вида дюни. Едните, които са защитени територии, на които наистина представляват ценност, и другите, които представляват просто купчени пясък. Тук не говорим за защитени територии. Говорим за територията на Република България. Не говорим за защитени. Говорим за дюни. Да видим едни дюни откъде минават и заминават границите, за да може, когато някой иска да строи и си вземе кадастралната карта от съответната служба по кадастър и отиде при кмета на една община, да се види в дюна ли иска да строи или извън нея. Когато говорим за строителство, всъщност там има и допълнителни материали, които се използват, за да може човека да строи или не. И не е единствения материал кадастралната карта. Да, но тя е основата. Всеки, който иска да прави ПУП, първо отива и си плаща една кадастрална карта в съответната служба, нали? Това е така, обаче ПУП-а съдържа така наречената специализирана информация. И елемент на тази специализираната информация е както релефа, така и покритието на земната повърхност и така нататък. Така че когато човек стигне до ПУП, той задължително трябва да си направи специализирана карта за територията, която би искал да строи. Да, но аз говоря общо, принципно, за задълженията на агенцията по кадастър. След като дюните са едни от частите на публична държавна собственост, това е ваше задължение да ги означите. Има ли в Южното Черноморие такива граници на дюни върху кадастралната карта? Отделни граници на дюни... Там, където са заснети сега 2012 година, вече са... Оставете това. Това за концесионерите и за капанчетата и за басейнчетата не говорим. Говорим за картата, кадастралната, специализираната, на изключителна държавна собственост. Във връзка с това задание, там, където има дюни, граничещи с пясъците, въпреки че дюните няма да бъдат концесионирани, те също са заснети. Да, но аз думата дюни в това техническо задание, за което вие държавни средства харчите, нали? Държавни, да, то няма частни средства за сега в кадастър. Да, може да е по европейски проект, това имам предвид. Не, Европа тук... не дава пари за кадастрални дейности. Добре, значи думата дюния няма. В самото заглавие не, но вътре, ако го прочетеме заданието, сигурно ще видим всички елементи, които би трябвало да бъдат заснети. Да, но нямаме на Южното Черноморие, нали? Всичко, което граничи с плажовете и е дюна, не само дюна, а и брегоукрепително съоръжение и изобщо всичко, което е свързано с плажа и покрай него, е заснето в момента. Ама вие ми говорите за този проект. Говоря за този проект, да. Аз ви говоря за иначе за вашето задължение. Издавали ли сте такава обществена поръчка да се заснеме член 6 във връзка с член 6, алинея, коя беше, ето, член 6, точка 4. За пясъчните дюни. Има ли такова задание да сте направили? 2009 година имаше
обществена поръчка, която обхвата на тази обществена поръчка значително превишаваше необходимите документи, необходими за член 6. Какво означава това? Там беше предвидено да се направят и 5000 карти, да се направи аерофото за снимане на една територия, ако не се лъжа, 20 км широка. Исках тогава влизаше да се направят и специализирани карти и на населените места, и вътре в населените места, за които няма специализирани карти. Така че наистина заданието беше изключително широко. Добре, защо за 4 години не направихте специализирана карта на тази изключителна публична държавна собственост по Черноморието по закона? Всъщност дюни могат да бъдат не само публична държавна собственост, биха могли да попадат и в частен терен. Да, но ние говорим за този скандал сега, който се случи, и за това питаме въобще за дюните, защото утре може да избухне някой друг скандал, независимо чия е собствеността. Проблема с скандала възникна поради това, че това е една територия, която би трябвало да бъде защитена територия с тази дюна. Много се изговори. Аз само ви питам, има ли дюни в момента, ако отворим, има ли такава кадастрална карта на границите на дюните по Южното Черноморие? Не, такава кадастрална карта няма, с изключение на заснетото 2012 година. Ще има ли още бъдещи скандали за презастрояване по Черноморието? Най-вероятно да, и то особено по Южното Черноморие. Защото през последните няколко години има лавина от инвестиционни намерения, които стартират процедура за ПУП за смяна на предназначението, но в кадастралната карта, която те носят в общините и във всички останали държавни институции, срещу предназначението на територията пише урбанизирана. Тоест, според документите, този имот трябва да се намира в селище, а на терен се вижда, че този имот всъщност е нива. Има несъответствие между реалността на терен и информацията върху документите. Тази тенденция се открива за имоти, които попадат в природен парк Странджа. Това са местностите Поляните в село Синеморец, местността Лузята край Ахтопол и местността Гробищата край село Варвара. Върху скиците на всички пише урбанизирана територия. И тъй като пише урбанизирана територия, те не подлежат на ОВОС. Така твърдят експертите в Министерството на околната среда и водите. Тогава се прави само екологична оценка. В същото време и трите местности попадат в три територии. В природен парк Странджа, в Натура 2000 и в защитени територии за местообитание на птици. Но думата урбанизирана моментално елиминира и Странджа, и птиците, и Натура. Какво е това? Вратичка в закона или цяла порочна схема, която да позволи с една думичка, вписана в кадастралната скица, да стане така, че все едно, че няма цели три закона за опазване на природата. И е сигурно, че строителството в тези местности ще бъде един бъдещ скандал за зоните от Натура. Взехме само един конкретен случай с един имот. Няма да съобщаваме името на собствениците, защото те не са единствените. Само около този имот, аналогични са случаите с още 6 имота. Не са важни имената на собствениците, а името на порока, който позволява това. И ние ще ви го съобщим, защото го научихме от заместник министър на регионалното развитие Николай Нанков. Но след малко. Община Царево, град Ахтопол, местността Лозята. Според издадената скица от кадастъра през 2009 година, това е урбанизирана територия и има улица. Според нотариалния акт, това е дворно място. Тоест, би трябвало да означава, че е регулиран имот в град Ахтопол. Вижте в действителност как изглежда имотът. Между стопанския двор на бившото ТКЗС и циганската махала на Ахтопол откриваме търсения терен. Това е зона Лузята, съвсем урбанизирана територия, близо до града. Обекта попада съвсем в близост до населеното място, до Ахтопол. Частни Лузя. И тя затова така се казва и зоната Лузята. Местността Лузята. Какво според плановете ще се построи тук? Как виждаме тези бетонови основи? Жилищни сгради, едноетажни, тип вила.
Разрешителното позволява в парцела да бъдат построени две вилни сгради за собствени нужди, каза главният експерт по геодезия в община Царево Станислав Добрев. Плътността на застрояване е 30% до 2 етажа кота курнис. 5,50 височина на сградите. Имотът е 1 декар, повече от 300 квадратни метра не могат да бъдат застроени. Зоната отдавна е застроена. Повечето постройки са бунгала, познати ни още от 80-те години. Ако мислите, че това е апетит на парче земя, аз не мисля. Това е една зона по параграф 4. Това е, може би, от 90-те години, нали, като се правиш реституциите на старите ползватели на земя, те са имали право да ползват до 600 квадратни метра земеделски имот, който впоследствие става урбанизирана територия, или до 1 декар там по една наредба. Стари собственици от много време. Теренът се намира в южния край на Ахтопол, на повече от километър от морето и не попада в зона Натура, категоричен е експертът. Това е стария териториално устройствен план на община Царево. В нея тази част, в която попада имота, е предвидена за вилно и курортно застрояване. Ето този штрих. По новия ни общ устройствен план, мога да ви го покажа, който въпреки всичко, че е обжалван, той не е отменен. Ще ви покажа и неговата графика. Ще видите, че пак същата територия е предвидена за вилно застрояване. И ако сами погледнете контура на морето и контура на тази зона, където е визирания подробно устройствен план, ще видите, че е доста голямо разстояние от морския бряг. Над километър. Зоната е реституирана през 90-те години, а в последните 3 години собствениците на терените са започнали на мястото на старите дървени бунгала да строят масивни двуетажни вили. Експертът от община Царево твърди, че въпросният имот не бил в зоните от Натура. Но картата на Министерството на околната среда и водите твърди точно обратното. Този имот попада и в Натура 2000, и в защитените територии за птиците, и в природен парк Странджа. От отговора, който получих от община Царево и от сегашния кмет, научавам, че въпросният имот има одобрен ПУП от месец май 2011 година. Излиза, че по документи един имот е регулиран, но той започва процедура за регулация. И тъй като в документа пише урбанизирана територия, той не подлежи на ОВОС. И не е правен ОВОС, а трябва да се направи ОВОС. Защото този имот попада в Натура 2000, в защитени територии за птиците, както и в природен парк Странджа. Това се отнася за всички останали имоти в местностите Поляните край Синеморец, Гробищата край село Варвара и тази местност Лозята в Ахтопол. Това не е ли начин за погазване на няколко закона и лесно да се даде зелена светлина на изливането на бетон в земи край морето? Като направим преглед на документацията, излиза, че всяка институция си е свършила работата по закон. Тоест, няма нарушение. А всъщност е погазен законът за околната среда и за задължителен ОВОС, когато земите попадат в Натура и в защитени територии. Парадокс. Всички са спазили своя закон и своите правила, но дружно са погазили един друг закон. Как става това? Точно такъв отговор потърсихме от заместник министъра на регионалното развитие Николай Нанков. Ще кажа как би могъл да бъде извършен подобен, подобен правен прием, подобно действие от една община, където нямаме приет общ устройствен план. Точно така. И някоя така територия, която изглежда на място като селскостопанска, горска и така нататък, бъде отразена като урбанизирана. И ще кажа, че ние като министерство доста така сериозно поработихме почти година по този въпрос. С промените, които претърпя закон за устройство на територията, влязоха в сила 26 ноември миналата година, така доста смекчиха и облекчиха режима, т.е. запазиха същия. Задам малко повече, може би, информация за какво имам предвид, тъй като ние искахме като цяло да заменим, по-скоро да отстраним, да премахнем почната практика да се работи с план извадки. Там, където няма предобщ устройствен план, община, където няма предобщ
общественен план, да не се работи с план извадка. Какво значи това, че в общината си вземат план извадка от неприятия ООП? Така, от предвижданията на конкретния общ устройствен план и на база на план извадката експертният съвет по собствената работа разрешава процедирането на подробен устройствен план. Това не е ли некоректно действие на общината? Не, то е законово регламентирано. Тук открихме порог в закона. Именно, не е ли това порог в закона, защото те използват нещо от бъдещи намерения, което после, ако не влезе в правния мир... Ето, аз се радвам, че съответно получаваме вашето разбиране, тъй като когато вкодирахме нашите предложения за закон за изменение и допълнение за законодателство на територията, така не срещнахме особено разбиране нито от зелени организации, нито от основно зелени организации, нека да заключа кръга, тъй като имахме сериозни, така рестриктивни предвиждания в предложения от нас текст на закона. Какво искахте да предложите? На първо място, община, която няма приет общ устройствен план, с изключение на няколко хипотези, 11 на брой, които да не ограничават общински, държавни и други инвестиционни намерения, съответно да забраним изготвянето на подробни устройствени планове. Това е логично. Това е най-логичното нещо. Това е най-логичното, тъй като нагледахме се на хаотично презастрояване, на хаотично преотреждане на земи, на хаотично градоустройство. Не искаме всичко да се върши планомерно, там където има пред общ устройствен план. Съжаление, текстовете останаха в голямата част, но дадохме един 3-годишен период, ако смея така да се изразя, 6 месеца на кметовете. Къде, на комисия ли не се прие? Точно така, точно така. Но, пак казвам, така се представи законодателите. Просто не искаме като министерство, изхождайки от практиката, изхождайки от експертността на така нашите... Да се предотвърди презастрояване, скандални ситуации. Естествено. И това да ли е всъщност практиката? Практика на план извадките. Тоест, максимално бързо да имаме общо устройствени планове. Ще кажа какво се случи. Имаме една гаранция, че ще имаме общо устройствени планове. Но максимално бързо да имаме общо устройствени планове на цялата територия на страната, т.е. да имаме планомерно териториално развитие, устройствено планиране. То да бъде съобразено с опазването на околната среда, с законите. Подобни текстове. Колегите приеха и предложените от МОСВ и от нас текстове. Естествено, че всички устройствени документи, подробни устройствени планове и общо устройствени планове се съобразяват с екологичните норми, с съответното специфично екологично законодателство. Но и към момента, въпреки че давахме гратисен период от 6 месеца на кметовете да си внесат предложения на общинските съвети за иницииране на процедура по възлагане на общо устройствени планове и съответно в 3-годишен период до 2016 година, 1 януари, всяка една българска община да има общо устройствен план. Така че... До коя година? 2016 година. Много дълъг срок сте им дали, до тогава ще се презастрои. Ние изпълняваме сроковете, които законодателят предвижда. И сега тази извадка до 2016 ще си стои? Ще могат да ползват извадки от ООП, който го няма в правния мир? За съжаление, да. Член 133. Това е порокът. Този член от Закона за устройство на територията позволява общините и кметовете да вземат извадка от неприятия все още общ устройствен план. И ако в тази извадка пише, например, че на река Ропотамо ще се строи висок хотел, то главният архитект ще издаде разрешение за строеж за този хотел, стъпвайки на нещо, което го няма в правния мир. Няма приет общ устройствен план, а той не е приет точно заради този висок хотел край река Ропотамо, защото птиците там трябва да се пазят. И какво излиза? Порокът в неприетия общ устройствен план заради много бетон става правно основание за разрешение за изливане на същия бетон. Никъде по света го няма това. Този член 133 е причина за презастрояването по Черноморието. Той позволява да се вихрят всякакви интереси там. Срамът е, че след като Министерството на регионалното развитие и благоустройството и Министерския съвет предложиха на депутатите да се премахне целият член 133, всички депутати от Комисията за регионално развитие гласуваха против. И този член 133 остана. Той е в сила и днес. И всеки един черноморски кмет утре може да го използва. Затова, ако трябва да се търси справедливост, при следващия скандал с бетон край морето в защитени територии, протестът трябва да бъде пред парламента и да отговарят тогава депутатите от Комисията за регионално развитие. Кого защитават те? Общественият интерес или бетона?